Здравейте, честит юбилей на целия футболен клуб Берое. Изключително съм радостен, че мога да ви поднеса моите поздрави. Бъдете здрави, цялото ми детство е минало с вашите успехи. Продължавайте все повече да побеждавате и както всички казвахме, като бяхме деца, а и сега, няма мое, няма твое, всичко е Берое. Успех!